Си хванат готове. Трябваше да е специалист, че там ако станеше някаква. Там са много силни ветрове, да се борят някой крън, ще ме стане залезил. Това капиталистите ще кажат, комунистите се оплесиха на булдожа. Аз съм го ръководил там. Проект беше Георги Стоилов, проектант. Георги Стоилов беше кмет тогава на София. Тогава го вместо да го монтирам, срока беше 6 месеца. Аз направих някакви организации там на работите и го монтирахме за 2 месеца, с който направих много голяма икономия. Там хиляди кубици скели беше. Такова и за тази работа ме наградиха. Давах ми там някаква сума. Тя не беше много важна, но тогава голямам те за това време такива беха наградите. И ми наградиха с екскурзия в Русия. Имаше на времето така наречения влак на дружбата, за който ти не се чува. Тези, които са се най-добре проявили през годината, от всички предприятия, предприятията излъча кой според тях е най-добър. И пускат един влак на края на годината, казваше се влак на дружбата. И курсът му беше Киев, Ленинград, Москва. Колко дена беше, от порядъка сигурно не повече. 15 дена, безплатна екскурсия. Тогава бях награден с екскурзия. И на времето от плащанията не са да сега в пари. Тогава на времето плащане беха с раздаване на ордени. Това беше, когато в дъсета си имаш 2 или 3 и 4 ордени, хората го смятаха като критерии. Той в повечето случаи беше точен критерий, защото те не ги раздаваха ордени така. Аз ще ви кажа, че ето тук има 2 момчета, които ги убиха горе на глава, че те беха партизанчета. Те беха горе-долу на вашата възраст. Те защо ги убиха? Убиха ги за това, защото не са съгласни с тази теория на тогава на фашистите, на Хитлер с неговата кафева чума, не са съгласни с това, което той иска, имат различно виждане за България. Е добре, да като имат различно виждане за България, трябваше ли да ги трябва? Не беше редно. Сега, тук става въпроса, имало е Белене хора. Даже скоро четах един, там името му, не го и записах. В Белене той каза, че той бил в Белене, вика, тие, които бехме, той бил в Белене, като изпратен от комунистите. В Белене бехме 1500 човека, от които 157 бехме политически, а другите беха крадци и пладнешки идуци, осъдени за контрабанди и друго. Значи, лъжата е много голяма. Много голяма. А имаше. Тук имаше, например, Стефан Иванов, един, който бе. Затова, че беше чорбаджия, той е на неговата жена, на майка ми сестра, Войчови. Много хубав човек, медър, хубав, работив, славянин, обаче не може да понесе това, че ще вземаха на хората земята, а това не беше редно. Те хората трябваше да влядат съвсем свободно, без притискане в теки сета, тогава нямаше да той поне ги псуваш. Вашата мама връста, взехте ми влоговете, взехте ми земята. И аз съм му казал, ние тогава сме били, аз съм бил на 14-15 години, бе Войчо Стефан, той много не уважаваше. Войчо Стефан, не е така, беше, че се изкараш, тяхната мама и те, за това, че ги псуваше. И се заканаше и пратиха в Белене. Ама той си го изкара, сам си го изкара. Войчо ми уважавам го много, ама не трябваше по този начин, защото не можеше нищо да направи. Тук в Зашанци села не е вкаран никой такива се. Това са лъжи, ако някой говори. Може някъде да има да издевателствам. Тук в България и майка ми беше, тогава баща ми, баща ми беше покойен, баща ми почти 45 години. Майка ми влезна също, но влезнаха и други, не защото много им се влизаше. Всички, които имаха хубав имот, не им се влизаше от текицето, ще бяха по-добри. Но нямаше некъде да мърдат, понеже като влезаха в текицето, те, които понемаха имот, вземаха хубавите ниви тук по това и дараха на тези, които не искат да влизат. Там по-на страна, където на Дермено, жаната, където не са хубави, който не е редно. Като взимаш ми тук, няма да ще им дадеш също. А това е една от слабостите на комунизма. Не трябваше така да са. Това е насилата
То не е насила, но ти ще чеш втория начин, по втория начин, но то си другата форма на насилие, нали така? Това беше слабата страна на комунарите. За да има трепане след 9, имаше трепане и при 9. Друг въпрос е колко са след 9, колко са преди. Но тук от Душанцето преди 9 бяха убити 4 човека официално. Георги Стойчев, Печо Станчев, той е от тяхния станчевци. Печо Станчев беше много добър общественик. Той на времето събираше младежите и ги водеше по гората да присаждат на дивачките, да присаждат от тия по-хубавите видове круши и ябълки. Много голям общественик. Убиха ги, защото били ядаци на партизаните. Те нямаше, като ги взе брат ми партизани, аз трябва да му дам храна. И кой почна първ да трепе? Що не ги вкараха само от затвора, па да не ги трепа. Да ги працват в една мина там, па да не ги трепат. Освен това, тук има един Петър, тя не го знае, той, който отговаря за водата, първо отговаряше. Петър на Спас Петров, сина му. Неговия баща, те тук даже не му дариха на времето, в Елин Пелин осъдили няколко момчета там на смърт. Изтрепали си ги на гълъбец, там има памет. И той казал, бе, чакайте, имаше волния закон, който осъждаше без това закон. Конституционния, волния съд. Волния съд имаше права на цивилния съд и на граждански съд. Осъд той казал, бе, дайте ви, то не става така след без. Да ги съдим по тогава. И това Кочо Стоянов тогава бил генерал, който беше тук. Генерал Кочо Стоянов беше, който провеждаше това тук водеше ловни държини за избиване за ловни избиване на партия, казал, абе това още много защитава, айде него в това, в камиона там, закарали си ни камион закрит и ги избили на... И сега, след като са избили тия хора без достатъчно основание, смяташ ли, че другите не трябва да ги... Само просто кой започне. Те почнаха първи да избиват. Ако аз дойде да убия брат ти ще дойдеш ли ме черпи след това с шампанско или ще искаш да ми върне заедно? Общото правило ще искаш да ми върне заедно. Нали така? Така че ние почнаха първи. Аз взимах разни некадърци дойдат, научих ги какво да правят, що да правят. После, понеже беха сътрудници на МВР, станаха генерални директори, аз ще станах само главен инженер. Защото аз критикувах комунистите на времето, въпреки съм член на партия. Но тогава беше приказки. Да, критикуйте смело и какво беше? Нашите слабости, така ли беше? А критикуйте на село, стърбишките и на село. Не ме извадиха от партията, защото аз казвах истината. И като се наложи да монтираме паметни на Божи, който е много неголовна работа, не платиха тия, където ги аплодиха бай Георги Душански, тогава Кирилов, защото знае, че той като монтира няма се изложи. Използваха ме. Ама си знаеха, че комунистът не съм чак толкова тях. Так не беха, които хората ходиха в Мебрето, да сътрудничаха. А пък жена ми работеше в Мебрето по паспортна служба, а пък нейната работна стая беше точно да стърбищат къде минават. Тя ги знаеше кои са тия, които са сътрудници. Не беше как те, които ходиха да сътрудничат. Страха се генерал, няма да бъда. Аз имам дар словото. Аз мога да говоря 3 часа на едно събере, без да чета. Това е дар. Не се хваля. Но, дар слово, ама щом критикуваш. Така е. След 9-ти, всичко, след 89-та, всичко разрушиха и унищиха всичко. Защо бе? Материалната култура няма политически цвят. Душко, това го запиши. Материалната култура няма политически цвят. Тя не трябва да се унищожава. Ако е лош началника, ще го смениш. Но това, което си направил, не трябва да го разрушаваш. Но да го морализираш, но не да го разрушаваш.